Коя е книгата? Устата ми хубава, очите ми зелени. А, Хемингуей! Коя е книгата? Устата ми хубава, очите ми зелени. А, Ницше! Коя е книгата? Устата ми хубава, очите ми зелени. А, Пауло Коелю! Господи, помогни ми! Коя е книгата? Устата ми хубава, очите ми зелени. А, Селинджер! Чели ли сте я? Не. Не точно. Много съм чел, много за нея. Чувал съм, че била страхотна. Тя е страхотна. Да. Уж била страхотна. Извинете! Мисля Щях си да... Давай. Не, давай ти. Давай ти, давай. Давай ти, де. Давай, че по текста така. Мислех си да отида на кино след като си тръгна от тук. И аз Панорамата на Хъмфри Богърт. на 2 пресечки от тук. Харесваш ли черно-белите филми? Мисля, че който не ги харесва, трябва да бъде натиран от планетата за винаги. Добре. Много добре. Така, сега. Колко пъти си гледала Казабланка? 8 пъти. 12. Гледай сега. Вятър. Студ. Мъгла. I'm saying it because it's true. I'm saying it because it's true.